Добре дошли в Reddit Readings. Да видим днешните публикации. Операция Let It Go. Баща ми току-що сподели история за моя покоен Чичо Дейл, негов приятел през целия живот и колега-инженер. Така че в негова памет и в духа на предстоящите празници представям ви историята за непотизма, студентите по инженерство и Идина Менцел. Чичо Дейл беше старши инженер в малка фирма в Средния запад на САЩ и инженерен инструктор в местния обществен колеж. Той, неофициално, отговаряше и за партитата в офиса. За да компенсира разходите, той постави малка тенекиена кутия на маса извън офиса си с прорез в нея, така че всеки да може да дари пари на партийния фонд. Всички знаеха за това и бяха щастливи да дарят. Около месец преди голямото коледно парти на компанията Чичо Дейл реши да постави отметка в кутията. Чичо Дейл знаеше, че нещо не е наред, защото беше видял няколко колеги да пускат пари в кутията. Това можеше да означава само едно. Някой краде от партийния фонд. В този момент брат, племенникът на собственика и негов колега-инженер, излезе зад ъгъла и нещо в начина, по който брат го гледаше, накара Чичо Дейл да се усъмни. Брат, меко казано, нямаше добра репутация в офиса. Имаше репутацията на напорист, неприятен, груб и просто имащ право. За съжаление, той не само беше любимият племенник на собственика, но знаеше как да заобиколи правилата, за да не бъде уволнен. Чичо Дейл реши да постави капан, за да хване крадеца. Използвайки инженерните си умения, той постави скрита платформа, използвайки скрита камера на звънеца точно до кутията. След това накара свой колега шумно да се хвали как е внесъл $100 в партийния фонд. После зачака. Той получи известие, че камерата записва и видя как брат отваря празната кутия, намръщи се от отвращение и хвърля кутията в стената. Сега бихте си помислили, че това ще приключи с Чичо Дейл, който ще представи видеодоказателството на шефа си, за да накара брат да бъде уволнен, но не. Както споменах в предишна публикация, ако има нещо, което инженерите обичат, то е решаването на проблеми. И ако това са студенти по инженерство, те ще го превърнат в незабравимо изживяване. След това Чичо Дейл отиде при своите студенти по инженерство. Той им предложи допълнителен кредит, за да измислят монтирана кутия, която да издава шум при отваряне. Колкото по-неприятен е звукът, толкова по-висок е бонусът. Една седмица по-късно те представиха своя проект и демонстрираха как работи. Доволен от резултатите, Чичо Дейл им присъди допълнителния кредит, както беше обещано. На следващия ден той постави манипулираната кутия и провъзгласи: не е ли хубаво? Някой дари $50 на партийния фонд. После отиде в кабинета си и зачака. Студентите по инженерство бяха оборудвали кутията с една от онези вложки от карти, които възпроизвеждат музика, когато ги отворите. С всеобщо гласуване те бяха избрали Let It Go от филма на Disney Frozen, точно по времето, когато песента започна да става непопулярна. Те също така успяха да гарантират, че веднъж отворена кутията не може да се затвори, освен ако не натиснете скрит страничен бутон, освобождаващ пантата, така че песента ще продължи да се възпроизвежда. За допълнителни забавления, те се погрижиха да наклонят вложката за максимален обем и да я закрепят с промишлено лепило. Разбира се, всички в офиса чуха Идина Менцел да пее омразната песен и разочарованото сумтене на брат, докато се опитваше да затвори кутията. Един от привлечените от звука беше чичото на брат. Накрая брат хвърли кутията в стената, като успя да направи голяма вдлъмнатина в нея. След това чичото извика брат в кабинета си. 15 минути по-късно брат си тръгна с картонена кутия и разчисти бюрото си, заедно с бележка в досието си: не наемайте повторно, не препоръчвайте.
Така неговата инженерна кариера приключи. Унази Коледа Чичо Дейл беше подготвил малко видео за показване на партито. Камерата на звънеца беше уловила опита на брат да открадне от кутията всичко под звуците на Let It Go. Стигнахме до края на още едно четене на Reddit. Благодаря, че останахте до края. Оставете вашето харесване и се абонирайте. Към следващия!